Добър вечер! Когато някой ти каже, че няма за какво да се гордееш, че си българин, си спомни, че ти си този, който помни топлината на огнището и песните на Балкана. Когато някой ти каже, че трябва да се срамуваш от миналото си, си спомни, че всеки българин е пазител на традициите и от нас зависи децата ни да не забравят корените си. Добре дошли на годишния концерт на фолклорна формация Балканджийче. Дано сте взели със себе си своята национална гордост, за да поздравим заедно децата, които се борят да запазят и възродят най-красивото от нашето минало. За мен, за теб, за всички нас, но най-вече за България. Нека споделим съхраненото от нас наследство и фолклорните традиции да оживеят. Ние от настоящето да пренесем в бъдещето танците от миналото. Amen.
не ви даде земя плодородна? Той с дух надари ви и с мисъл свободна, с мишци порави, с души милостиви, с жени чародейки, с тангъвкъв извили, къщовници, майки и верни съпруги. Балкан ги е раждал, какви да са други. Душите им чисти, с кръж бляснал букака, сърдечно те срещат и друг гост очакват. В къщи столетни, с чардаци открити, опити са здравец, те спят под звездите. А чухал, че в мрака, с глас тъжен подвиква, от хълцва поточе, шепти, трепетлика. Не, кътче, по-дивно, от той аз не знае, от Бог сътворено, подобно на рая.